Разделям ги в няколко видеа, за да не стават твърде дълги. Да видим какво съм забъркала тук. Ау, нещо свежо. Много исках жълто или лаво. Много. Много е свежарско. Мисля, че сега ще стои идеално. Това е оцветена хат вътре. Има си тамянче, има си цитрин, планински, синапатит също. Няма как да ви обяснявам какво има, без да го погледна. Ох. Да. Ето още едно съкровище. Напоследък жълтото ми е голям фаворит като цвят. Така. Бледичко ми е, да ви кажа честно. Бледо ми е. Аз обичам да е ярко. Обаче не всички обичат да е ярко. Някои хора казват, не може ли нещо по-семпло е? Трябва ли да е толкова шарено? Други си обичат шареното като мен. Така. Ето това е за менопауза. Да, това е за менопауза. Така, това също е за менопауза. Болки, подуване, съдържа аметист, лунен, розов, кварц, кехлибар, тигрово око, амазонит, лазурит, тюркоаз, тамян. Така. Тези ги гледам, викам, какви бяха сега, по каква рецепта бяха, това са за отслабване. Да ви кажа, на мен специално ми харесва, когато ги направя шарени, цветни, пъстри. Но някои хора, примерно, си бяха запазили такова и като се освободи едно от сърчицата, които са такива много семпли, веднага си взеха сърчицето. Просто много хора искаха от тези сърца. В момента няма да има сърца известно време от големите диамантените. Това е с ахат. Исках нещо да го направя в сребърен вариант с алуминиевите стружки, да видим как ще е. Само да си ги подреждам. Ето има ничък вариант. Знаете, на мен ми харесва с златно повече. Много повече ми харесва. Така, ти си за менопаузата. Вие сладури тук сте за отслабване. Чакай, това е за менопауза. Да видим тук какво има. Много е объркващо, като заложиш много неща. Свежарските с оцветения ахат. Трябва да задължително едно за мен да си оставя. Вижте сега разликата. Повече ми харесва така да има още цветове. Тези съкровища още лепнат. Чудя се дали не им е било студено с нощи. Не пуснах печката. Стори ми се топло. И това съкровище. Само да си ги подредя да не затрия. Да видим тук какво съм направила. Тези са за отслабване. Тези са малките сърчица. Понеже много искахте сърчица за отслабване и нямах тази формичка, дала съм на едно момиче да ми я копира и да ми я направи по-хубава. Така, вътре има зеолит, лабрадорит, карнеол, содалит, аметист, синапатит, перидот, зелен авантюрин, цитрин, чист кварцов кристал и лунен камък малко съм добавила. Значи всички са еднотипни. Сложих еднакви неща вътре. Ето ви семпли сърчица за отслабване. Аз бих избрала нещо много шарено. Както знаете, нося много цветни неща. Не случайно съм с императорския най-шарения камък, който има.
с огърличката, с тези комбинираните. Там, където видите, сега да ви насоча, където видите императорски аспис, в тези кръглите с бухалчета и пчелички, много са богати. За всички аспекти от живота почти има. Не се сещам за какво няма, но казвам почти, в случай, че за нещо случайно не съм се сетила. Ето това е с оцветен ахат. Напоследък, може би сте забелязали, заложих повече на алуминиевите стружки, защото имаше недостиг и много хора искаха едно и също. Така, това тук толкова прозрачно изглежда. Под определен ъгъл трябва да се види. Така, тук имаме кианит, синапатит, аметист, лунен камък, цитрин. И има едно, ама ми излезе от главата как се казваше. Сега ако го издиря толкова бързо, че да не ми свърши. Rainbow Aura. Rainbow Aura. Ето това представлява. Ами бягат ми. Мога ли да помня всичко наизуст? Забравям. Така да си махна тук и да ви покажа сега. Тук вижте работилницата ми, какво чудо е. Значи не е никак малко. Доста камъчета имам. Това не са всичките. Имам още. И постоянно нещо ми свършва и го нямам. И сега, примерно, за една рецепта ми е много важен судалит. И трябва да се здобия спешно с судалит. Благодаря ви за вниманието. Чао от мен. Времето напредна.